правиш така? Не знам. Сей си в колата на две приятелки, които си говорят нещата, които вие сте си мислили, но никога не сте казали. Кога не сте имали смисъл хрещи? Да. Нали? Между Редовете. Реално подкаст за Неща, къде сте си мислили, неща, които искате да кажете, да на някакви изкажете. супер рандом теми, за които много хора близки си говорят. Но Също- никога не са изказани публично. Да. Също можете да ги сложите като тема и ние да ги кажем. Да ги изкажем, също пак става. В последствие ще решим на къде ще отива канала. Да. Но за сега Ще това имаме гости. гост, наши приятели. Да. Най-вече пак Абсолютно. надявам се да ви хареса. Да, пък ако не сте на същото мнение, можете да изказвате мнение в коментар. Така е. Лайк и subscribe и ще ви очакваме в другата седмица. Абсолютно.